40 победи има като аматьор германката Клоцер. Много добър удар с дясната ръка на Венелина. С обратен гард играе българката. Изтегля се назад при този опит за атака на германката. Добра работа с краката. Какво имаше предвид съдията, не ми стана ясно. Много хубав удар с лявата ръка на Венелина. Браво! Държи се на дистанция и за момента добре знае какво трябва да прави. Един удар отнесе от германката, но и тя отвърна добре. С комбинация 1-2. Хубав удар с дясната ръка на Венелина, точно когато германката я доближи. Десен прав опита, обаче не успя да влезе в целта. Тук атака на Клоцер. Дясно круше, по-скоро ляво круше на германката. Клоцер се втурна напред и сега търси клинча. Доста шумно взе да става в залата. Добра контра на Венелина. Какво става тук сега? Последен рунд на последна минута на първия рунд. Добър удар с дясната ръка на Венелина, след което силна комбинация. Пак с дясната успя добре да стигне до главата на Клоцер. Малко по-висока е нашата. Малко по-дълги крайници има и се възползва от това. Пак с дясната ръка добре отпрати германката по пътя й. Хубав удар с лявата ръка на Венелина. Пределна концентрация в тези моменти. Лявото круше влезе много силно. Браво! Опита с лявата ръка една атака Клоцер. Много добра комбинация на българката от външната страна. Два юмрука разтърсиха главата на Клоцер. И сега чудесно изпълнение с лява и дясна ръка. Прозвуча един гонг, който обаче дали беше за този ринг или за другия. След това дойде след гонга една атака на германката. Странна работа. Да видим оценката. 3-2 гласа за Венелина. Много добре до тук. Съдият от Бразилия, от Гватемала да има за българската състезателка, но все пак и германката и тя успя да нанесе някои забележителни удари. От няколко години Венелина Поптолева и служител на българската армия. Нещо, което възприема не просто като професионален ангажимент, и като кауза. Втория рунд започна силен удар на германката Клоцер. Опита с лявата ръка да играе Венелина, но този удар не се получи. Прекалено далеч беше. Сега силни попадения на германката, но ляво круше на Венелина Поптолева също бе добре изпълнено. Не можа тук. Не би трябвало в тила, не трябва да се атакува. Малко импулсивно действа тук Венелина. След като избяга от атаката на германката,
и я засили във въжетата. Добро попадение на Венелина. Клоцер обаче също добре отвърна сега с лявата ръка. Прекрасен удар на нашата. Още един силен удар с лявата ръка. Тук залегна германката и се отмести от атаката на Венелина Поптолева. Една минута има до края на рунда. Добра защита на българката. Тук избяга от ударите на Клоцер. Време обаче тя да атакува. Десен ляв. Десен ляв. Много движение от Венелина. Тук Клоцер се опита да скъси дистанцията. Не успя да я отцели. Ляв и много добра атака на Венелина Поптолева. Тук удари от германката, но това нападение преди малко беше много силно и може би най-значимото във втория рунд. Това, което сътвори Венелина Поптолева. Това е края на рунда. И имаме всички основания да вярваме, че и втория рунд трябва да е за Венелина Поптолева, макар че тези неща са доста субективни. Сега ще разберем. Всеки момент ни показват, да, 3-2 за Венелина и във втория рунд. Това е много добре. Така че какво виждаме? Според 4 арбитри общо равенство, но според съдията от Гватемала 2 точки за Венелина. Преднина. Така. 2 рунда за Венелина с по 3-2. Това е минимален аванс, но при положение, че арбитрите така са размесили гласовете, виждаме 4 равенства след втория рунд и една убедителна преднина за Венелина. Все пак, известно предимство за нашата състезателка. Трети рунд, който е ключов. До тук представянето на нашата е страхотно. Германката е абсолютна фаворитка преди началото на срещата, но това по никакъв начин не си личи вътре на ринга. Атака на Венелина в тялото. Докато референ е дал знак стоп, атаките могат да продължат. Това беше силен удар на германката. Сега с лявата ръка, след това и дясно круше видяхме от Венелина. Десен прав, който беше силен. Германката продължава да иска близкия бой. Разбира се, че това е част от нейната тактика. Далече беше Венелина при тази атака. Тук не мисля, че беше оцелена добре. Комбинация в тялото, след това и в главата успя да нанесе някой добър удар Венелина. Иска да е активна в този близък бой. Не трябва обаче да се атакува в гърба. Много добра атака на Венелина. Това беше чудесно и с лявата и с дясната ръка. Добро попадение. 2 крушета от ляво и от дясно. Това беше изключително важно. Надъхва се още нашата. Германката започва да се изнервя. Това беше лошо. Силен удар на Клоцер.
Много добра контра на Венелина. И сега удар с лявата ръка, който влезе в челюстта на Клацър. Отново опасна размяна. Размина се левия юмрук на Венелина с целта. Има още 15 на секунди. Хубава атака на Венелина. Браво, още едно добро попадение. Германката е на пода. И чудесна атака в последните секунди. Край на матча. Венелина е доволна. Германката не иска да я пусне. Но вярвам, че тук трябва да поздравим Венелина Поптолева. Изключителен матч изигра срещу много стойностен съперник. На няколко пъти отнесе тежки удари, но като цяло вярвам, че заслужи победата Венелина Поптолева. След втория рунд имаше едно предимство. 4 съдийски гласа бяха за равенство, 1 за Венелина. На практика това означава, че двама рефери е трябвало да убеди от петимата, че печели третия рунд, за да може да мине напред. Вижте само колко е развълнувана. Даде всичко от себе си и според мен си заслужи победата. Германката по-скоро притеснена изглежда. And your winner by split decision.